Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с един фантастичен разказ от сборника Михера Протеин. Казва се "През пръстите на времето". Летяхме към долината на мъртвите. Наричаха така най-малката планета в галактиката. Пустинен свят, убит в мистерия и смърт. В станция след края на света, от която потеглихме, ни гледаха едновременно с възхищение и потрес. Никой досега не се бе върнал жив оттам. Нашите дългогодишни проучвания ни доведоха до изпълнението на операцията "Пътуване през времето". Според всички събрани данни на тази планета, времето не съществуваше в познатата ни форма. То бе спряло, изкривено или напълно разтворено в пространството. Докато течаха проучванията и тежката физическа подготовка на астронавтите, които ръководех, образът, смехът и детските стъпки на Ая бяха непрекъснато с мен. Мисълта за моята 6-годишна дъщеря, която загубихме преди 3 години в катастрофалния инцидент на Южната станция, ме следваше навсякъде. Ая пътуваше към дома с летящия влак, когато аномалия в пространствено-времевия континуум разкъса в вагона й. Не намериха и следа от тялото, само дребното смачкано синджирче, което постоянно носеше на врата си. Някаква част от мен отказваше да приеме, че ни бе напуснала завинаги. Новината, че не можем да имаме повече деца след смъртта на Ая, срина съпругата ми Рая. Усмивката, която някога не слизаше от лицето и сега се появяваше рядко. Липсата на слънчевото ни момиче отвори бездна в душата й. Когато съобщих на съпругата си за проекта и моето участие в него, изопнатите й нерви не издържаха. Опитах се да я успокоя и да я прегърна, но тя ме отблъсна, а по разстроеното й лице текнаха сълзи. "Не разбираш ли? Ако отидеш там, където времето не съществува, може никога да не се върнеш. Не мога да изгубя и теб", извика, впивайки пръсти в раменете ми. Опитах се да я разведря с шегите, които често си разменяхме в ежедневието и с които разгонвахме облаците от мислите ни, но така като че ли допълнително нажежих въздуха. "Може би", прошепнах накрая, "там, където времето не съществува, може би смъртта също не съществува". Експлозията от дълбоко потисканите чувства на жена ми се разгърна в пълната си сила. Стоях мълчаливо с широко отворени длани към земята и чаках бурята да отмине. "Обещавам, че ще се върна, Рая", прошепнах, давайки си сметка колко празно ще прозвучи. "Трябва да го направя. Нещо ме тегли. Нещо свързано с Ая". В очите й проблесна разбиране, примесено със страх. Тя знаеше, че след всичките тези години аз никога не бях спирал да търся обяснение. Никога не приех, че Ая просто я няма. "Капитане, попаднахме в мощно магнитно поле, което ни засмуква бавно. Силата ни на противодействие са недостатъчни", докладва главният инженер Данир, като ми подаде таблета си. "Ето разчетените параметри от радарите". Числата и графиките затанцуваха пред очите ми. Стомахът ми се сви. "Всички показатели сочат наближаваща магнитна буря", заявих, опитвайки се да запазя спокойствие. "Заменете електрическото оборудване с високочестотно енергийно захранване. Следете мониторите за промени в полето и налягането". Бях преживял много електромагнитни бури и никоя не си приличаше с друга. Най-страшното настъпваше 24 часа по-късно, когато клетките започнат да се рекомпозират. Болките във физическото тяло можеха да се сравняват само с тези при раждане, както ги беше описала единствената жена в екипа ми. А след напрежението, топтящото главоболие и лекия световъртеж, идваха честите пристъпи на гадене и повръщане, докато накрая се почувстваш като парче студен лимон в гореща лава. Поне всичко това отшумяваше бързо и след 3 дни енергийният заряд се завръщаше с утроена сила. Постепенно вибрациите на кораба, апаратурата и телата ни се увеличиха. Панелите пред мен започнаха да примигват и да излъчват странна синкава светлина. Пред очите ми премина загадъчното лице на Ая, устните й шептяха нещо, но ушите ми не успяха да доловят нищо от казаното. Дали беше на добро или на лошо? За какво ме предупреждаваше? Когато дойдох отново на себе си, усетих тъпа болка и свистене в ушите. Мощните вибрации ме бяха довели до загуба на съзнание. Реакция на самосъхранение заради внезапния шок, който бе изпитало тялото ми. Огледах се и с учудване установих, че съм сам на борда.
Уредите бяха застинали в неутрално положение, а корабът като че ли висеше. По-скоро нещо или някой го дърпаше. Ако искате да разберете как завършва тази история, можете да прочетете в сборника Хера Протеин. Благодаря.